Реката от думи. Доналд Бисет. Имаше едно време една река от думи. Тя се вливаше в морето, което пък се състоеше от книжки с приказки. Когато реката се течеше, думите и буквите се блъскаха една в друга и в скалите, също както водите на обикновените реки. Сетих се! Възкликна веднъж реката. Хайде да напишем приказка. Имаше едно време. Ура! Извиках останалите думи. Точно така започва всяка приказка. А какво следва после? И реката от думи им разказа следната приказка. Имаше едно време една река от думи. Тя се вливаше в морето, където думите отиваха в книжките с приказки. Не щеш ли, едно малко видърче преплува реката и думите се разбъркаха така, че вместо да се напише имаше едно време, излезе време имаше едно. Ти си едно лошо видърче, смъмри го реката. Само не развали приказката. Много съжалявам, извини се Чарли. Така се казваше видърчето. То приплува обратно, изпълзя на брега и погледна към думите, които сега съставяха такова изречение. Едно имаше време. Реката се поразвълнува и скоро думите се наредиха правилно. Имаше едно време, но видърче, което се казваше Чарли. Я гледай, да това е приказка за мене. Видърчето толкова се развълнува, че падна във водата и отново разбърка думите. Ох, как се ядоса реката! Сега трябва да почнем всичко от начало, скарано се тя. Имаше едно време, едно видърче, което се казваше Чарли, то живееше край реката от думи. Е, и после какво? Думите мислеха. Мислеха, но не можаха да измислят приказка за Чарли. Тогава Чарли се засили и скочи право в реката. Сетне изплува на брега и погледна към думите. Имаше едно време едно много лошо видърче, прочете той. Веднъж срещна едно котенце. Мяу! Измелка котето. Обичаш ли сладолед? Не, върна Чарли. Мяу! А мляко? Не. Мяу! А риба обичаш ли? Да, каза Чарли. Тогава, ако дойдеш от дома, леле ще те почерпи с рибен чай и с хлебче, намазано с рибен пастет. Какво ще стане с приказката? Тя ще влезе в книжката небивалици, каза реката. Думите отново се разбъркаха и после написаха с обич и целувки за Чарли. Сетне се запремятаха към морето от книжките с приказки. Слушахте реката от думи. По Доналд Бисет. До нови срещи, мили приятели!